Здравейте! Цветето, което ще изработим, е алтернатива на пискюлите за мартеници, предвидени за втори клас, без да е натоварено с техния езически смисъл. За да се получи глухарче, е необходима зелена и жълта или оранжева прежда, а за карамфил може с червена, розова или бяла, или може да ги смесим. Навиваме лентичка от зелена хартия, тиксо или прежда под ъгъл върху бамбукова пръчица. Ако е хартия, залепваме в двата края с лепило, а ако е прежда, с силикон. С зелено тиксо е най-лесно, ако имате. Може да напомним на децата, че тиксото се съхранява, като се подвие малко края му и се образува езиче. Правоъгълно картонче с дължина 6-7 см срязваме в единия край, за да закачим конеца и навиваме първо зеления цвят. Приготвяме конци за стягане. Обхващаме с втория и третия пръст картончето, за да не се пръсне преждата при рязането. Правилното хващане на материала е решаващо. Завързваме по познатия на децата начин. По същия начин работим с жълтия конец. Нека навием повече, около 30-40 пъти, за да стане богато цветето. Може да стопирате видеото, за да огледате захващането с пръстите. Подреждаме конците така, че зелените листенца да останат отдолу. Ако неумелите детски ръчички не могат едновременно да държат и да връзват, децата ще си помогнат по двойки. А иначе обърнете внимание на движението на пръстите. Ето захващането и завързването едновременно. Отново показалецът и средният пръст защипват в равнина преждата. Подстригваме цветето. Ако е за подарък, връзваме панделка. Дръжката може направо да се забоде в цветето или да се залепи с силикон. Уверявам ви, че вазичка със свежи глухарчета или разноцветни карамфили изглежда много добре. Ще зарадваме мама, ще украсим стаята и ще сме придобили повече сръчност, бягайки от неизменната хартия. Предлагам да видите и видеото "Цвете от сламка", за да обогатите пролетния си интериор. Авторски текстилни изделия може да разгледате на страницата Арт Бижута подаръци и играчки. Абонирайте се за канала, за да получавате директно всяка нова идея.